Днес ще ви покажа един фокус с карти, ще разясня някои неща около канала ми и ще ви покажа най-различни видове карти, ама не като картите Yu-Gi-Oh, а карти за белот. Добре, започваме фокуса. Само да извада картите и да махна жокерите. Фокуса е именно този с 4-те аса. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се подредят черна, червена, черна, червена. Не може да си сменя пиката и спатията. Добре, ето ги. Наредени. Сега ще махна спатията, това пиката. Ето. Прехвърлям. Ето я и спатията. Да махна това. Махам спатията. И според вас вече са останали две червени, но да видим. Ето. Всъщност, тук трикът е да преместите вместо черните червените. Ето така. Да го правя пред вас, да не излезе, че отдолу ги сменям или нещо такова. Добре. Ето така. И трябва да се научите да ги придърпвате картите надолу, за да може да изваждате тази карта. А именно това е карото. После сменяте. Така, защото аз много не мога да ги измествам надолу, мога настрани. И тук трябва да се види все едно са една карта. С пътията и купата. Ето така, все едно са една карта. И тогава вадите това. Вадите с пътията. Все едно с пътията. Иначе вадите купата. И така остават само с пътията и пиката. Аз за първ път правя фокуси с карти. Преди знаех този фокус с Джак Ловеца, но сега съм го позабравил и всъщност не си спомням колко карти се брояха и колко трябваше да се прехвърлят. Всъщност, ако искате да видите какви са ми картите, е такива. Много са хубави. Особено ми харесва как е изобразен това. Как е изобразено валето и краля. Това е валето. Това е кралицата. Тя също е хубаво изобразена и е в различните карти. Примерно това е кралица с пътия, иначе кралицата купа и кралицата каро, кралицата пика са съвсем различно изобразени, а това е краля купа. Добре. Сега ще ви покажа няколко жокера, защото на мен главно много ми харесаха жокерите на тези карти. И ще ви покажа едни карти, които са доста стари и наистина са доста стари, защото са доста мънички и много хубаво са нарисувани тези. Дето са с това. Дето са валето, дамата и сън и това. Само, че нямам крал. Те са малко картите. Те са некъде около една. Те са 8 карти. Аз искам много да намеря останалите, но не знам къде са. Добре. Ще започна с тези жокери от естето, с което правих фокуса. Първия жокер е доста добре изобразен като кралски шут, защото това по принцип изобразяват жокерите като клоуни. Този също е като кралски шут. И даже всички са ми като кралски шутове. И един от моите любими жокери, аз харесвам най-много черно-белите, ето този. Сега ще ви покажа тези, които са от едни други карти, които са ето така изглеждат отзад. Така изглеждат отпред. Нямам тук краля и кралици, другите не знам къде са от това тесте. Само това с кафявите карти ми е пълно. Сега ще ви покажа. Всъщност аз майче разгадах знака на жокера. Мисля, че ето така да правиш. Защото вижте този жокер тук, как се е сложил ръката на носа. Този пък ги показва, двете му ръце са в такава поза. Този доста са го издокарали като клоун. Последния жокер, който не е със знака на жокера. Знам, че толкова е клатя, но просто ръката ми е така. Добре. Сега ще ви покажа картите, които обещах да ви покажа.
Ето така изглеждат отзад, така изглеждат отпред. Опа, изпуснах една. Сега ще покажа тези, които са дамите и валетата. И най-странното е, че отгоре на български е написано Д, като за дама. Ето е дамата едната, ето го и валето. Съм само едно вале и две дами. Ето така. И последната дама, която най-много ми харесва от всички. И това бяха. Сега ще ви обясня някои неща за канал. Първото нещо е, че каналът не е приключил и ще качвам още клипове, особено сега лятото. Нищо, че лятото започва юни месец, но аз юни месец имах доста неща за вършене и затова не качвах толкова много клипове. А иначе имам доста клипове в галерията, които само чакат да бъдат качени. И мисля да започна да правя EMV-та и повече гейминг, защото нямам толкова много материал за влогове. И мисля да си направя интро. Вече промених малко името на канала и мисля изцяло да го променя. Открих някои доста интересни неща на компютъра. И в следващото видео ще покажа някои неща на компютъра и някои игри, които не са ми качени на компютъра, просто ще ги игра онлайн. И главно това е, освен още има едно нещо, което мисля да направя. Мисля да направя такова... Мисля да продължа да качвам клипове с карти. От клипове с карти нямам предвид Yu-Gi-Oh, имам предвид такова. Такива са клипове с карти за белот, някои от игрите на карти, като 358, 21 или Blackjack. И гледай си работата, може и Кент Копе, но то е за 4 души. Или Санта Сцена, който му забравих правилата. Белот е много труден, затова няма да ви го показвам. Поне за мен е доста труден, като игра. На покера горе-долу научих правилата, само не знам как се определя победителя. И това беше от мен. Дано видеото да ви е харесало и до скоро!